тази рубрика ще задам 10 въпроса. Те са блиц въпроси. Давай. Трябва да отговаряш бързо, ясно и честно на тях. А и да видим какво ще излезе накрая. Готова ли си? Не знам. Това е... Пробай. А, сега ще пробваме. Първо, вярваш ли в късмета, ако да, защо? И ако не, защо? О, вярвам в късмета. Защо? Ами защото, ако нямаш късмет... Значи много е важно да имаш здраве и късмет в живота. Аз съм на това мнение. За здравето е много важно, че... В днешно време съм. Значи здраве и късмет, ако имаш, друго да ти трябва. Кай. Печелила ли си някога от лотария или томбола и какво? Никога не ми върви изобщо. Била съм даже в два реалити формата, като по-малка. Искам да ви кажа, че останах на финала и в двата реалити формата. Почти ги спечели, но не ги спечели. Останах на финала. Какви сте реалити формати? А, беше много готино. Значи Вод на доверие, единия. Останах на финала с Орлин Горанов. А пък второто беше, то е много давно това, едва ли го помниш, Красавицата и отличника на Слави Трифонов в едно реалити. И там също останах на финала и пак не спечелих. И отделно на Тото никога не печела и въобще не ми върви. Не вярвам в това. Не. За какво най-често се хващаш на бас? Че съм права в нещо. И така ли излиза? Не винаги, ама... Ма се хващаш. Та жените просто... Кога за последно си казал Дарик джакпота и за какво? Днеска ми каза много момче, че съм ударила джакпота с него. Айде, ако ще видим. Не знам, ще кажа по-нататък, дали добре, съм ударила джакпота. Това веднага ми идва въпрос, който извън тези въпроси, дали си свободна или не. Ого, аз винаги съм заета. Мамка му мъже. Тегава работа. Рис печели или рис губи? Оптимист или песимист? Рис печели. Оптимист. Естествено. Винаги? Винаги. Кое е първото нещо, което ще направиш, ако спечелиш 1 милион лева? Ще купа апартамент, ще ти на почивка, ще направя няколко клипа, няколко песни. Няма ти стигнат парите. И мостите в София са се дигнали много, ако искаш, на хубав район и по-голям апартамент, едно 300 хиляди евро и нагоре ще ти отиде за 600 хиляди и 700 хиляди лева ти отива. Ти такъв хубав апартамент. Искаш да взема хубав апартамент? Ами искам да вземеш хубав апартамент. Добре, не сега. Добре, ще ми стигнат? Как няма ми стигнат? Имотите много са се дигнали в София, това е абсолютна истина. Много са се качили. Знам, че са дигнали имотите. Ако искаш в Лозенец или в Исток... Така ще взема прилично. Аз имам едно, така ще взема още едно. Да. Да си имам прилично нещо още. Кое е любимото ти число и защо? 9. Защо? Буквичката ми е И. На 9. Кой цвят ти е по-секси, черно или червено? Много хора смятат, че е червено, аз смятам, че е черно. Черно? Да. Това ти е ли по-секси цвета? Много съм така русичка и черното добре ми изпъквам. Предполагам за бело говорим, нали? Да. Кой е човека, пред когото разкриваш твоите черти? Ами аз по принцип не съм зад колисен човек и май пред всички си разкривам всичко. Нямам такова държание прикрито. Мисля, че съм доста откровена. Кои качества определяш като твоя джокер? Много съм чаровна, откровена съм, искрена, добра съм. С хората, които трябва да бъда добра, разбира се, да не си повече с всички. Много съм упорита. И все пак съм зодия Овен. Зодия Овен? Да. Тегла работа. Зодия Овен не е добре, нали? Не, за връзка много тегло. Иначе, по принцип, хубаво е.